И сега, за седми път, днес ще му връчим традиционната статуетка за играч номер 1 на 14-ти кръг. Матчът, си го спомните, той доведе и до треньорски рокади, завръщането на Георги Дерменджиев в Лудогорец, тъй като Локомотив Пловдив победи Лудогорец с 2 на 0, но това всъщност може би беше така и капката, която вече преля търпението на шефовете, на чаша на търпението на шефовете на Лудогорец, които решиха да се върнат към така забравеното добро старо време и да върнат Георги Дерменджиев, но не това сега е темата. Просто го споменах, защото Емил Гъргоров вкара много красив втори гол, с което затвърди победата на Локомотив над Лудогорец с 2 на 0. И не случайно в анкетата, треньорската анкета, в която са гласували 20 треньори и футболни специалисти, на първо място е Емил Гъргоров с 8 гласа, а на второ е неговия съотборник Димо Бакалов с 7 гласа. И двамата всъщност изковаха победата над Лудогорец с 2 на 0. Дори имаше спорове в социалните мрежи, чий гол бил по-красив. Но така или иначе това е въпрос на лично мнение. Факт е, че Емил Гъргоров е като дялан камък, който в така, който и отбор да отиде, веднага така се напасва в отбора и става един от решаващите фактори за доброто представяне на тима и отбелязва решаващи голове. На трето място в анкетата с 2 гласа е Ивайло Димитров, Божидар Краев също има 2 гласа и 1 глас за Спас Делев от Бероя, който премина през ЦСКА и той, но в Бероя отново почва да показва така старите си качества и заложби. Пак да ви повторя, Емил Гъргоров 8 гласа, Димо Бакалов 7, Ивайло Димитров 2 гласа, Божидар Краев също 2 и Спас Делев 1 глас от общо 20 гласували. Имам удоволствието да връча за седми път статуетката за футболист номер 1 на кръга на Емил Гъргоров. Да му пожелая много здраве и не знам който отбор си избере, той пак ще ни гостува. Тук сигурен си. Мерси. Да. Благодаря. И аз така, искам... Това бяха 7-те награди за футболист номер 1 на кръга. Той става и футболист номер 1 на месец октомври, когато игра в Лудогорец. Емо, заповядай за кръг. Добър ден на всички и така искам да благодаря на всички, които са гласували за мен. Добре, и да минаваме към така въпросите. Колеги, заповядайте. Заповядай, Росене. Относително с твоето идване в Локомотив стане една промяна в ръководството и в собствеността с господин Крушански. Какво се промени? Защото до този момент Локомотив беше така един от отборите, който основно се бореше в тъмното на таблица. Сега с тези мачове, които показа и въпреки загубата от Левски, показа, че наистина отбор, който може да има амбиции за нещо някакво повече. Иначе първо, аз доколкото знам, Локомотив Пловдив от началото, като се почне подготовка, са имали доста трудности. В лицето на господин Крушарски така за момента се вижда една стабилност и се надявам, нали, има някои детайли, които трябва да се гладат там. Човек, доколкото аз съм запознат, иска да така да се занимава с Локомотив и така за дълги години, не е само за кратко, което се надявам искрено да стане. Що се отнася до Локомотив Пловдив, просто аз мисля, че там има много добри футболисти, наистина скамейката е къса, но пък има много млади момчета, които занапред ще се разчита на тях. А и мога да кажа, че така, аз съм гледал първите мачове, така до някъде трудно тръгнаха и на късмет загубиха някои мачове, които трябваше да спечелят.
Добре, а трудно ли ти беше да се приспособиш към така новия сравнително за теб отбор Локомотив Пловдив, въпреки че професионално и със своите качества си доказал, че за теб няма трудни отбори, в които и да играеш, сеси така винаги напред и винаги един от тези, които теглят каруцата, образно казано. Не, напротив, даже там имам доста колеги, които сме играли заедно. Нормално е да ми е по-лесно, тъй като се познаваме много добре. И така, както се казва, познаваме се много добре и добре се разбираме на терена. Мисля, че така за напред ще и се надявам да бъдат още по-добре нещата и да показвам по-добре игри. И ние ти пожелаваме още дълги години така да си здрав и да играеш, но все пак ти сложил ли си някаква граница? До кога? И не, до когато се чувствам добре. А после мислил ли си пак ли с футбол нещо, като треньор, менеджер или... Като наближи това време вече да усетя, че ще свършвам, тогава вече ще го мисля. Добре, то е правилно така. Човек трябва да с по-къси срокове да работи, защото живота е доста сложен и наистина от днес за утре или най-много за след седмица да мислим. Така, да, Росене, заповядай после Асен. Имахте ли възможност да все пак да изгледате някакъв на повторение на запис мач с Левски, защото веднага след мача имаше и крайни оценки относно съдийството. Сега на по-различно не можете все пак ти беше вътре на терена, отстрани е по един начин. Не, значи тук си много прав, нали, като се преспи мисленото и по така, по-трезво. Мое мнение, мога да кажа, аз по принцип никога не съм коментирал съдии или може да съм казвал нещо, от което е кратко. Мога да кажа, за мен съдията се справи в смисъл такъв, че дори да имало някои спорни отсъждания, не е повлияло на матча. Да, той самия господин Крушарски каза, ами съдията леко подпираше Левски. Не? Да. Но уточни, че не е гледал матча. Да, нищо, да. Това са така първи реакции, които са след матча и нормално, нали? Човек се е доста като се губи. Никой не обича да губи. Да, Асен. Много спекулираш около тебе преди отиждаш в Пловдив. Какво те завежда? Ми да ви кажа честно, може би така настоятелността на господин Крушарски и колегите, които съм играл доста време, нали, с тях заедно. И може би така и аз така ги усетих нещата. За мен ще е по-добре. По-добре ще се чувствам. И мисля, че не съм сбъркал. В този момент можеш ли да кажеш откъде от друга да имаш интерес към Пловдив? И мога да кажа... Не е тайна, всички знаете, че и с Ботев ходи да говоря, но не се е стигало някакви конкретни разбирани или такива неща. Просто говорил съм с Берой, говорих с Черноморе, но само разговори, нищо конкретно не е станало да се разбере, нали, за договори, за такова. Просто проявиха интерес към мен. Аз на всички им казах, тогава беше доста рано, им казах, че ще чакам до края, докато, нали, мога, доколкото се може да чакам до края, за да, ако нещо ми излезе навън. Извън пределите на България? Имах някои неща, но просто не... Аз предпочетах тук да остана, тъй като за мен е по-добре. Така съм преценил, че е по-добре тук да остана, отколкото да отида навън. А за Локо Пловдив всъщност поканата дойде лично от собственика или от почетния председател, президент на Локо Пловдив? Значи, говорил съм с абсолютно всичките, но първата среща, която направих, беше с господин Крушарски. И то определено е за... Нали, знаете, че абсолютно всички знаят за тази среща, които са в ръководство на Локомотив, така че мога да кажа, че абсолютно всички имат, нали, да допринесат за това, че аз да съм там. Да, разбира се, нали, все пак той е собственикът, той дава парите, но пък там има и едно легендарно име, което всички знаем. И треньор, да, беше националния отбор Зума, Христо Бонев. Така че Локомотив е един отбор, който е дал наистина много имена на българския футбол, не е само клубен, а и национален. Не е само Христо Бонев, и Кочо Василев, и да не изреждам всички, за да някой да не забравя, както се казва. А Пловдив е един футболен град, вярно, другия отбор малко куца, но пък и той смени треньора.
Така че да се надяваме, че нещата ще станат по-интересни в другото дерби между... Аз мога да кажа, че когато отидах в Локомотив Пловдив, така, нали, наистина нямаха много добри резултати, но пък атмосферата, направи впечатление, че атмосферата вътре в клуба е много приятна и много добра, независимо от това, нали, че има трудности, което е много добре. Това е обяснява и добрите игри. Сега във всеки отбор има такава мини-криза някаква, която се преодолява вече за по-кратко или за по-дълго време. Дума, заповядай. Тъй като договорът ти е до края на сезона, имате ли уговорката с ръководството, ако дойде прилична оферта през зимата от чужбина, да те пуснат по взаимно съгласие и съответно къде виждаш Локомотив Пловдив в края на кампанията? Да, имаме договорка. Така лично с президента съм се разбрал. Договор ми е до лятото. Къде виждам отбора, ми надявам се колкото може по-напред. Но знаете, че има много мачове. Да играем мач за мач. За сега се представяме много добре за очакваното, което е, нали, казвам пак, въпреки трудностите в началото на сезона. Пък вече времето ще покаже къде ще стигне. Надявам се всичко да е наред и така клуба да има стабилност, което е най-важното за момента. Как виждаш първенството с 10 отбори без ЦСКА? Без ЦСКА, знаете, че не е същото първенство, просто ЦСКА ще бъде много по-интересно и така, още по-интересни мачове ще да стават. За сега първенството виждате, че е доста интересно и доста така... Аз мисля, че даден отбор, който примерно няма точки или победи 2-3 мача един след друг, излиза напред, пък друг, който падне 2 мача, ще се бори също за, примерно, за изпадане, едните за първите 3 места, примерно. И така е. Доста интересно. Мога да кажа, че на 2-3 мача е разликата, който победи 2-3 мача подред, дърпа в точките нагоре. Добре да е, според тебе, малко така не са ли загуби интригата не само от липсата на ЦСКА, но от липсата и на твоя роден отбор Локомотив София. Ставаха като че ли някакси по-такива интересни мачове. Тогава, не казвам, че сега са безинтересни, но имаше по-голяма интрига като че ли. Определено, много сте прав тук и двата отбора много липсват, но просто може само да желаем да се върнат колкото се може по-бързо в това група. Първите три в класирането, които са в момента, според те това ли ще ли ще оформят битката за титлата? Ми не, аз мисля, че и се надявам и ние да се намешим в тази битка и доста ще е интересно. Не мисля, че това ще са първата тройка. Али възможно, защото са по-напред, но доста интересни мачове стават както се вижда и мисля, че така втори сезон ще бъде много по-интересен. Може да се за изненада факта, че Лудогорец като че е сказал на долу, а път на Левски по-скоро отива на горе, като и друго. И за Лудогорец може да изненада, тъй като всеки очаква Лудогорец да побеждава. Но пък аз съм на мнение, че не може постоянно да побеждаваш. Винаги има такива слаби моменти и мини кризи, които въпросът е колко бързо мога да се излезе от тази криза. А Левски в момента е така в за Левски, понеже говорим, той е така в подем. И сега вече ще видим, както казах, останалите мачове, какво ще стане, защото всеки може да загуби от всеки. Ти